Моя ден започва с ударна доза кафе и план за през деня. Въпреки че с този план си лягам, да, но сутринта го така разтеглям по-надълго и на широко. Какво ще трябва да се прави през деня? Аз винаги имам планове. За мен почивният ден няма такъв. Така да шашлява цял ден, такъв няма. Готвим тук с гирата и добре дошли в моето ателие или работно място, офиса и така нататък. Тук да ви покажа едни прекрасни произведения, които те очакват в изложбата, които съм ги завил така да се. И една прекрасна мозайка искам да покажа, която съм я правил близо 3 месеца с полускъпоценни камъни. И ето мозайката.